Джанки, обичаше Джанки. Ако да, и си фен на БМВ, вече не, като вървях към нас, ако видях с ученика ми прави глупости. Питах му, какво правиш бе? Другите и ми казаха, бе ти си сляп. Не виждаш ли, че джанки летят, бебета тушат, децата реват, да се досват. Джанки летят, бебета тушат, децата реват, родители се досват. Създава трафик, прикриват малък път. Тази вест се разнесе и целият кът. Джанки летят, бебета трошат, децата реват, родителите се ядосват. Затова разбра целият кът, че чак се стигна до съд. Стигал да видя този съдебен спор. Почвам да се смея, някакъв ми каза, прави спор, чакай, колко да ти платя, за да спре ругатнята на деня. Това време съученикът ми без наказа хвърля Джанки. Идва госпожа Танки и каза, че това не влиза в никакви рамки. Да виждаш, че Джанки летят, бебета тушат, децата реват, родителите се ядосват. Джанки летят, бебета тушат, децата реват, родителите се ядосват. Някакви фенове почнаха да крещят. Алфа умрел! Да ви поправя. Алфа умрел! Почнаха да ме гонят. По мен Джанки летят. Феновете крещят. Главата ми трошах, реших да побягна през един път. Тази тълпа спря и си тръгна. Не в съд, те си тръгнаха от нашия кът. За финал един олигофрен замеряше колата на бандит с Джанки и попадна в плен. Така приключи този неспокоен ден. Най-накрая мога да си почина от този арген.